всеки километър от тук до края на света. Нас червеното знаме родини, нас не ще ни уплаши смъртта. Ние сме на всеки километър, ние сме на всеки километър и така до края на света. Пада, другаря, смъртен бой, пада за теб свобода. Да изгрее и стане той малка червена звезда. Да изгрее и стане той малка червена звезда. Малка червена звезда. Господин генерал, българина е тук. Да влезе. Господин генерал, Симеон Каназирев се явява по ваша заповед. Вие сте завършили с отличие нашата разузнавателна школа. Той верно, господин генерал. Мисля, че това ви задължава. Той верно. Враговете на Германия са врагове и на България. Ние помислихме и решихме да удовлетворим вашата молба. Утре заминавате за Мадрид. Вие ще бъдете австрийския комунист Йозеф Бруно. Йозеф Бруно почина на път за Испания преди 2 дни. Вашата задача е да проникнете в републиканското разузнаване, където по наши сведения чакат въпросния Бруно. Разбрано, господин генерал. Това е Пепе, началник на контрразузнаването. Вашия бъде шеф. Абсолютен фанатик. Това е Рамирец, началника на отдел А. Червеният реквизитор. Обича големите жестове и малките разговори. Фернанда, началник на следствието. Аз се съмнявам дали въобще е жена. Недоверчива, хитра и вечно подозираща. А това е другарен Сергей, съветски разузнавач. По наши сведения от български произход. Това е вашата първа задача. Познавате ли го? Господин генерал, аз съм добър физиономист. Това лице виждам за първи път. Чудесно. Надявам се, че ще имате възможност да го опознаете достатъчно добре. Капитан Вайс ще има грижата да ви обясни необходимото. През това време ще изпълнявате неговите заповеди. Запомнихте ли ги? Завинаги, господин генерал. След 1 час тръгваме. Колко е вашия часовник? Моите точно 5.
вратата беше отключена. Часовоят агонизираше. От Вайс нямаше и следа. Не са го видели да минава нито през вратата, даже и пред входа. Проверихте ли добре сградата? Да, претърсихме всичко. Щом и от тук започнаха да бягат, нас трябва да ни затворят вътре. Вие знаете ли кой е Вайс? Нищо не разбирам. Вратата беше заключена. А ключа? Ето го. Искате да повярвам, че този човек се изпълзнал сам, без никаква помощ? Сигурно някой му е помогнал. Кой? Кой? Това трябва да ми кажете вие. Още ли си тук? Имаш ли цигари? Докъде стигнахте? Още нищо. Нищо. Не му се сърди. Само това му липсваше. Кой е включил вратата? Кой? Това е само работа на човек, който е сред нас. Все пак иди си почини. От утре ще потръгне. Аз ще го намеря, Фернанда. Българино, ти ме караш да съжалявам, че не съм на твоите години. Фернанда, ако някога се оженя, тя ще бъде като тебе. Като мене. Няма да намериш като мене. Ще намеря! Ей, Бруно! Здрасти! Здрасти! Знаеш ли кога ще се върне другаря Пепе? Току-що излезе. Ти кога се върна? Сега пристигам. Как е при Франко? Сведенията се потвърдиха. До една седмица, а може би и по-рано ще започна офанзивата. А къде смяташ, че най-напред ще ударят? Тук, в Мадрид. Сигурно ли? Носи оперативния план на въздушната дивизия Кондор. Право. Имаш право да търсиш Пепе. Тръгваш ли? Ако потрябвам, аз ще бъда в бар Чикута. Имам среща с един приятел. Колко е часа? 6 без 5. Харесва ли ти? Турска работа. Имам слабост към пещи часовници, но такъв за първи път виждам. Довиждане.
Отварячка. Моля? Тюрбушон. Веднага. Една порция бадеми. Моля? Бадеми. Дадем, моля. Мерси. И стига с тия консерви. Така е, брат ми. Като няма пезеца, няма мезеца. Ами тогава хвърли униформата и започвай да продаваш вестници. Ба, че лошо ли ми беше? Знаеш ли, решил съм един ден, като вземем властта, пак ще продавам вестници. Кой знае? Тогава ще мислиш другояче. Пабло, една чаша. Ай.